Всяка сериозна работа има и сериозен менеджер, счетоводител, програмист, дизайнер, пазач, служебен автомобил, работно облекло, специални инструменти, помещение за релаксация, както и добре познатите колеги. Този, който постоянно обяснява, този, който гледа как другите работят, този, който си върши всичко сам, този, който имитира, че работи. Забавният тип в офиса, този, дето винаги е затънал в работа, този, който си мисли, че разбира от всичко, този, който винаги е в почивка. Може би работиш в кол-център и цял ден се разправяш с чужденци и отговаряш на едни и същи въпроси. Или трябва да посрещаш всеки клиент, а може би нон-стоп тичаш по задачи и по цял ден ти надуват главата. Или крайният срок те притиска и всеки ден се чувстваш все по-зле. Купнееш да излезеш за цигара и нямаш търпение да започнеш с обяда. И въпреки, че работиш много, се чувстваш скъсан. Чувстваш се като роб и се чудиш, има ли развитие изобщо тази работа за мен? Накрая на деня се прибираш скапан. Цял ден са ти опъвали нервите и ти се вие свят от работа. Прибираш се и нямаш търпение да се плеснеш на дивана. И утре трябва да направиш всичко това от начало.